Този път екипът на съдебен спор отиде в лом с поредния нежелан зет. Вижте как ги посрещнаха. Имаш би, имаш. Какво стана сега? Не, търсене, нещо ти кажа. Идваш, покажа. Защо? Как защо? Ударим. Абе, и чая тук, махай се тук, бе. И пене, бе. Успокойте се, госпожо, успокойте се. Абе, къде са Вие майка на Жана ли сте? Вие сте майката на Жана ли? Вие сте неговата тъща. Да. Защо го посрещнете с легенд? Как защо? За да го изпере. Тя е пияна, вижте в очите. Абе, кой е пияна? Се прави на луда, ще удара. Направо го изцентрофугираха набързо. Щафетата, т.е. легенът, бе поет от сестрата на Стефка, а тя докопа друго оръжие на труда. Моля ви се, успокойте се. Жоро Игнатов предпазливо напусна бойното поле, защото усети, че може и той да отнесе някоя лопата. Нека да поговорим. Стрескате децата. Стрескате децата, успокойте се. Децата стрескат, а зетя само го трескат. Стрескате децата, успокойте се. Не съм специалист по лопатите, но тази лопата май беше крива, преди да я изправят в Ивайло. Тя може да е артистка, но легенът играе повече от нея. И докато легенът продължи да играе главна роля, лопатата беше заменена с кол. Не дейте. Ама не го... Ако той не изчезне, ти ще го ликвидираш. Ама не го... Погледни я само. Атлетична като Сергей Бубка. И че връста като монах от манастира Шаолин. След като Стефка вдигна високо летвата, зетят Ивайло реши да пробва с добро. Какво да говориш? Абе, ти значи да те не бе разбрали си тук. Очевидно, на Стефка е трудно да говори като хората. Какво да говориш? Абе, ти значи да те не бе разбрали си тук. Стефка може и да не може да говори като хората, но пък може да рапира като Бъста Раймс. Значи да те не бе разбрали си тук. Ти значи да те не бе разбрали си тук. Той казва, че иска да живее с Жана, но вие не му позволявате. Добре, да се покаже пред чело. Има петно на мозъка му. Като гледам, не само той е с петно на мозъка му. Има петно на мозъка му. Това на детето с количката болница премине без желевенцата. Задко ще прибие да знаеш. И в цялата тази дандания Жоро Игнатов взе, че се притесни за легена. Ще щупите легена, после няма с какво да перете. Не знам за легена, но в един момент сестрата на Стефка подпука и Жоро. Госпожа, моля да ме чуете. Все пак репортерът успя да се отскубне от легендарната сестра и да й зададе въпрос. Вие казвате, че той е лош баща, ма вие пък роднините ми се струва, че сте перманентно пияни. Не вер. Червено вино с нощи пи. Може да пият, ама си гледат децата. Сигурно така ги гледат, че ги виждат двойни. Може да пият, ама си гледат децата. Пила ли сте в момента? Ще ме обидиш. Една чашка, това е. Това ми прозвуча като отговора на нашите пийняци. Пил ли е козак? Малко. Те всички така викат. Пила ли сте в момента? Не. Една чашка, това е. Това е. Сега разбирам защо владее така добре кунг-фу стилът пяната тояга. И стилът крива лопата също. Да не говорим за злият легенд. Това беше поредния съдебен спор, който нито приличаше на спор, нито на съдебен. Но за сметка на това беше много болезнен.